Стига мялка, тихо. Я, чакай малко. За къде се забързал така? Какво държиш? Какво е това? Това е котенце, мамо. Може ли да го задържим вкъщи? Котка! Откъде на къде? С Гери играехме долу пред блока и го намерихме. И аз го нося вкъщи да го гледаме, защото той е бебе и ще умре долу пред блока само. И защо Гери не си го занесе вкъщи? Ти трябва да го носиш. Защото Гери ще изхвърлят барабар с котката, нали? Аз понеже съм добра, да му бъра жалостите тука. Няма да никакъв да се обадиш. Може ли, не може ли? Мен, носиш го вкъщи. Писна ми. Ето тук. Аз след вас не мога да насмогна да изчистя, сега след това чудо. Пък котка как мирише да не ти разправям. И всичките дивани ще разринчи. Въобще не знам какво си мислиш. Не знам какво ти е в главата. Може ли да го задържим поне долу в гаража, докато порасне малко? И след това ще го пуснем. В гаража ще го държим. Глупости! Ето ти стотинки тук, отивай за капкомер в аптеката, дай ми котето. Отивам да загрявам мляко, че си нямам друга работа.